Изложбата «Другите българки» представя личните истории на група транссексуални модели в България. Фотографските възстановки правят паралел с картините на Владимир Димитров «Майстора». Сега обаче мъже с различна сексуална ориентация позират, облечени в носии, също както мадоните на емблематичния български художник. Автор на проекта е художникът Михаил Вучков. Когато почнах да навлизам в темата, да видя какво прави държавата за тези хора, какви са регулациите, правни, медицински и така нататък, всъщност аз осъзнах, че нищо не прави. И всъщност си дадох сметка, че жената преди ерата на феминизма е точно толкова притисната в ъгъла, колкото съвременната транс жена днес. И после си зададох въпроса, кой от нашите художници е изобразил последната жена подвластна на патриархалните порядки, преди жените да придобият всичките възможни права, и това беше Майстора. Проектът е подкрепен от Национален фонд Култура. През 2020 година държавата отпуска 10 000 лева, за да се реализира изложбата. Тогава културен министър е Боил Банов, а част от комисията, одобрила финансирането, е Симеон Василев. Проектът отговаря на всички тези критерии, всъщност. Отговаря на критериите за маргинализирана група, за различен съвременен прочит, за творчески подход. И той беше оценен високо от комисията. Новината за реализирането, както и финансирането на изложбата, предизвика остри реакции. От ВМРО настояват изложбата да бъде отменена и остро осъждат решението за финансиране с държавни пари. Това е гавра с паметта на Майстора, гавра с заряда на неговото изкуство, който е насочен към така увековечаване на оня възрожденски идеал към българката и българина, като хора, отдадени на труда, на семейството си, на нормалността, можем да кажем. Културните среди също реагираха остро. Владимир Димитров Майсторе е икона. И върху икони трудно се правят каквито да е интерпретации. Копия по-възможно, но подигравка по-малко възможно. Това, че един човек иска да бъде забелязан, не е повод да еректира върху един голям български художник. Изложбата «Другите българки» ще бъде представена на Деня на жената в пространството за културни събития Дъстепс.